сега ще създам продукт, това са моите физически и дигитални продукти. От помощен център винаги може да видите статията, която разяснява функциите за създаване на продукти. Сега отивам на добави продукт. Заглавието е добре да съдържа ключови думи от проучване на потребителското търсене, така че да има по-добро SEO. Също така, линкът за този продукт се самогенерира на база въведеното заглавие. Моето заглавие ще бъде шапка с българския герб. Въвеждам възможно по-обширно описание и по-обяснително на категории шапки на производител от лилавия бутон добави производител могат да се въвеждат. Ако са предварително въведени, ще ги има в падащото меню. Аз ще въведа производител. Тук мога да избера физически или дигитален продукт, ще предлагам. В случая моя е физически, затова ще избера тази опция. Но ако вашия е дигитален, от тук може да изберете снимка, която клиентите да свалят. Продукта изисква доставка, проследяване на количеството и нотификация за достигнато минимално количество. Въвеждам цена. SKU е номера на продукта, който търговецът трябва да знае, за да може да знае какво му е било поръчано и какво трябва да се изпише от магазина или склада. Въвеждам количество на продукта и тегло. Статус на продукта в наличност в наличност и статус на продукта без наличност не е наличен. Отивам на снимка на продукта. Тук може да се качи видео или 360 градусова снимка, както и колкото може повече снимки от различни страни на продукта, детайли на ключови елементи, текстура и така нататък. Снимките могат да заместят нуждата на клиента реално да пипне продукта на живо, затова са много важни. Тагове. Те позволяват да създаваш безплатни категории за продуктите си, които подобряват търсенето. Например, патриотична шапка, патриотични аксесуари, отивам на публикувай онлайн. Ето го моя продукт. От тук, виж в магазина, можем да го разгледаме. Ето я и шапката, която създадох.